Добро утро с първите задневния новини по света и у нас. 28-ми ден от войната в Украина. Сателитни снимки показват огромните разрушения на жилищни и производствени сгради в Мариупол. Пристанищният град на Азовско море е ключова точка за руското настъпление в Украина. В поредното си видеообращение президентът Володимир Зеленски заяви, че 100 000 души там живеят при нечовешки условия. По думите му продължава работата на различни нива, за да се насърчи Русия да се придвижи към мир. Зеленски посочи още, че украинските представители всеки ден участват в преговорите, които се провеждат практически всеки ден. Украинският президент обвини руските сили, които атакуват Мариупол, че пречат на евакуацията от града. Към днешна дата около 100 000 души в града са в нечовешки условия, напълно блокирани, без храна, без вода, без лекарства, подложени на постоянен обстрел, постоянни бомбардировки. Вече повече от седмица се опитваме да организираме стабилни хуманитарни коридори за жителите на Мариупол. И почти всичките ни опити, за съжаление, бяха осуетени от руските окупатори. Чрез обстрел или умишлен терор. Военна техника ще се движи от Гърция към учебния полигон Ново село. Това съобщават от военното ни министерство. Автоколоната е заради участието в формированието от сухопътните войски на Съединените щати при съвместната българо-американска подготовка Joint Training. Тя се провежда на учебния полигон Ново село. От министерството предупреждават, че заради учението ще има и полети на вертолети от Румъния към учебния полигон и обратно. Това са планирани учения, уточняват от Министерството. Европейската комисия одобри помощта от 25 милиона лева за българските туроператори, принудени да ограничат или преустановят дейността си заради пандемията. Мярката е отворена за всички туроператори с валиден лиценз в България, независимо в коя страна са регистрирани и от държавата, от която идва пътникът. Те ще получат по 35 евро за всеки пътник с дестинация България за периода 1 юни 2021 – 14 май 2022 година. Целта на мярката е да се стимулира входящия туризъм и да се ограничи внезапния недостиг на средства, пред който са изправени засегнатите дружества. И към разпространението на коронавируса у нас. 1943 са новите случаи на коронавируса за последните 24 часа. Положителни са 13% от направените 14800 теста. В болница се лекуват 2055 души, 236 са в интензивни отделения. Излекуваните през вчерашния ден са малко над 2751 души. Починали са 20. През последното денонощие са били поставени 1797 дози ваксини. И още от днес всички ограничения, като негативен тест, сертификат за вакцинация или за преболедуване при влизане в Кралство Нидерландия във връзка с COVID-19 и свързаните с тях карантинни мерки след пристигане в страната отпадат за граждани, пристигащи от Република България, друга държава членка на Европейския съюз или на Шенгенското пространство. Това съобщават от Министерството на външните работи. И още една тема от света. Един човек е загинал при преминаването на торнадо през части от Тексас и Оклахома. Има пострадали хора, нанесени са щети на училище, къщи и предприятия. Стихията продължава да напредва към щатите Луизиана и Мисисипи. Заради лошото време, повече от 90 000 домакинства са останали без електричество. Според синоптиците, на моменти ветровете достигат силата на ураган със скорост от 120 км в час. Още новини ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и на мобилното ни приложение. Следващите новини по света и у нас са в 7. Какво време да очакваме в нашата страна, ще разберете след секунди от Тодор Беров.